Здравейте, феномена SK Quant TV, аз съм Социар LP и това е позаявка на играта Flower of Immortality, цвет на живота, дадена от Corbin 1, това е Corbin с C, не с K. Да, да започваме, ще пропусна всички клипчета, бла бла бла. Така, играта е point and click, т.е. всичко се извършва с мишката. Предполагам, така се нарича, може да бъркам. Бла бла бла, тук сега говорим. Та главният герой е някакъв... иманяр, така ще го кажа. И сега напращат някакъв остров да спасим някаква експедиция. Като че ли ще вземе малко пари от цялата работа. Така, когато курсорът стане така, т.е. зъбни колела, трябва да се използва предмет. Която лупичка е, не ми лупичка. Тук на молива ще използвам ножа, за това на подостря. Ще използвам нищото тук и ще си го прекуперам. Така, ще използвам ключето и ще взема куфърчето, ще се маскарам тук. И сега идеята е да се махнем от този проклет остров. Веко, искате спирайте да четете, ако пишат. Мен това не ме интерва. Ето ти парите. Да отида да кара самолетчето, аз през това време ще поразруча. Това е хавата. Тук трябва да поправим двигателя. Да изглежда като този на снимката. Но ни липсват някакви предмети. Тук ще вземем... това тук... какво ни пишат? Да, точно това, което аз си мислих. И да, тук при играта трябва да се търсят предмети, като за съжаление не е с BG Patch, нали? Е с английски, трябва да знаем английски. Ужас, така хлопката ще използваме към банката. Така, тези предмети, тези тук са с Bell и Open Can, дето с различно състояние, това значи, че трябва да се използва първо... предмет, да се обединят два предмета в един. Тези, които са за синьо, значи че са важни. Тоест, най-вероятно трябва тях да вземем. Колкото разбрах. Може да се отварят разни работи, за да се вземат. Ето както тук. Ще използвам отварячката, за да отворя консервата. Ползвам котвата, дрелката, полчето, рулетката, gear и fishing line. Gear и fishing line. И гледах този fishing line. А, ето gear. Да, ето fishing line. Изехме вентилатор и fishing line-а. Така, имаме си въдичка. То се е взел, то се е докарал самолета. Това не ме интересува, защото имаме да търсим предмет тук. Да. Минавам набързо, колкото се може, да не губя време. Защото имам доста малко време. Мерси за гумичката. Red sign и хамър. Не виждам хамър тук. Чук може, ама хамър. Така. И червения знак. Хайде отсети го. Така. Така. Вземи то с пистън. Така, още един предмет трябва да търсим тук. Door handle. Маус. Кейбъл. Не знам от църката, и това е тук. Кейбъл. Така, скрю. И файл. Скрю. Скрю. Така, файла. Ето дръжката, ето пилата, вземи. Да, играта насича, защото все пак снимам с фрапс, а той ме мрази. Да. Да. Така, следващо е хат, шапка. Не, това не е шапка. Какво ги вършиш? Добре, глоув, плайер за бар. Ето хата. Плайерса.
Има стане един бар. Бар. Подсказка. Така, на кроубар. Така кажи. Пши. Така, сега тук ще оставим двете. Така, за да се отвори русалката. Ще използваме кроубара и ще използваме въдичката. Така. Вече имаме почти всичко. Слагаме хендала тук. Търпаме ръчката, вземаме губичката. Слагаме... That's a bad idea. Не, не. Служи белта. Вече имаме... Хубав белт. И точно на кът сцената трябваше да насече фраза, защото ме мрази. Йее! Сега забавен кадър с ходене на 3D човек. Излезе от мен. От мен. От екрана. И да се умитаме. Хайде! Няма какво повече да дяваме тук. Йее! Така, май. Така. Имаме един сладък тук, приятел. Сладур. Така, ще вземем камък от тук. Ще вземем пръчката и това тук. Ще говорим с шамана. Какво става, шами? Той ще ни разправи някакви глупости, които нас също не интересуват, че да ви кажа. Ще вземем лъка. Тук ще трябва да вземем това, но нямаме как да стане това. Тук ще има търсене на предмети. И още взето сега в момента състезавам, дали ще мога да направя много бързо. Как гледах, да, това трябва да го спукаме. Пайнапала. Какво да го ми трябва? Тамбурин, тай и уип. Ела тука тамбуринче. Бере. Тай и уип. Тай? Къде си камшико? Ето го уипа. Така, и взехме тези две напълно ненужни работи и се направихме лък. Така, сега ще хвърлим камъка върху тос. Там да ни хвърля една стрела, да се разменим камък за стрела, за да можем да направим лък със стрела и да промушим това. Мяха, да излезе това нещо, за да може тос да отиде да иде. И да сложим тези две работи тук. Така, да. Сега не знам какво трябва да справя вече. Сега нищо не ми каза в момента. Дай още една. Това ли не? А, верно е. Ай. Носи. Колко време остана всъщност? Пре, много сме бързи. Ще правим играта, не, ще купя се. Така, ще вземем ножа, който не е особено нож. Така, ще си вземем брадвичката. Кой е това? Драй лиана. The blade of the tree, some kind of wedge to pull it out. Knife? Knife. Така, вече имаме брадва. Брадва. Най. Какво всъщност е блейд? Трябва ми ритуален нож. Сериозно. The rip's going through for the handle of a knife. How? Drop it from how? Axe? Моля? Така. И се направихме ритуален нож. Хайде, вземе така. Така, имаме вече цвете. Цветьо. Цветьо, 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 дай му той цветьо.
Така, даден част и този полшанка. Полшанка с хелт и мана. Е, какво знаете ви? Така, лесим още на парче. Давам се, не. Подсказка. Сказка. А, това не го видях, пръчката е. Е, добре, ясна работа. И да найф. Сега имам лопатка да изкопам тук. Копа е, приятел, копа е. Копа е, ще намериш имането. Да. Да почнем да решаваме този пъзел. За да отворим вратата. Не, пъзел не беше? Да, точно, да, точно така. Барлев. Така, you should fill the empty squares with figures from 1 to 4 in such a way so that each line in each column in each small square 2 по... Трябва да направим тъй, като судокото е. Имаш две квадратчета от 1 до 4. Обаче трябва в една редица да са от 1 до 4, една в колона са 1 до 4 и да не са от 1 до друго, нали? Така, както е. Ще разберете, когато му дойде времето. Условно приемаме, че 1 е тука. И едно е тука. Следователно едно трябва да е тука. Значи едно не е тука. Това е положението. Едно ще е тука. Следователно едно ще е тука. Едно може би е тука. Така, с единиците се свършихме две. Така, понеже две не може да е тука, трябва да е тука или тука. Ако е две е тука, тука две ще трябва да е тука. Следователно две ще трябва да е тука. Да. 3 вече е направено. 3 не може да е тук. Обаче някак. Трябва тук, значи. Тук ще е 4. Така, 3 място не е тук. Може би тук. 3. 3. Не. 3 е тук. Също. Не. И 2 пък не може да е тук. Трябва да е 4 тук. А 4 не е. Значи тук горе трябва да е 4. Не 2. Така ли да разберам? Е, че няма никакво време. И сега ще ми свърши времето. Имам една минута. Въй, виждаш се. Е, направя го. Така, е, ми отворихме вратата. И сега точно на кулминацията мисля да спра. Така, аз бях Spitfire LP, Зайска Клан TV и Corbin 1. Ако искате да видите какво става по-нататък, ами, играйте играта. Ха-ха-ха. Добре. Чао. I came to I play, came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to play.